Така, започваме с избутване на коленете навън от лакти. Изпълняваме го в 10 повторения. След което правим търкувания напред, като си помагаме с ръцете за баланс. Отново 10 пъти. След което работим за вътрешна ротация, правим сгъвания на коленете навътре. Отново по 10 на крак. Ако е трудно, може да се използват и ръцете за баланс и опора. След което развижваме гръбнака, отново по 10 на страна, като с свит лакът е по-лесно. Ако изпънем ръката, става по-трудно. След което минаваме на пулсации. Тук започваме с по 2 палеца, като лека по лека може да сгъваме първия, след което може да сгънем и втория, когато стане по-лесно. Накрая правим пауза от около 10 секунди в най-разтегнатата позиция, където ни е максимално трудно. Но идеята е да може да задържим. След което правим отново 10 повторения. Този път работим с гръбнака, раменете и глезени. Бавно.